Рафа, не убий! Ще го душа така, не можеш. Ай! Не, така, фърля, навънка. Ужас, как може бе, да ли го намокрихме, бе? Да не ги фърна сега. Не, ужас, ма си хас. Не, те сега се раздвижват, защото сте го намокрили и от сапуна и бягат. Тук ме видях една. Да, ето ги. Дай ти гадното. Не става много съм.